И здравейте, поздравителя на YouTube. Аз съм CrashedBG и днес ще правим поредица в ToLegit. Един много хубав сървър, поне мен ме е впечатлил тези последните дни. И в смисъл бива го сървъра. Добър е, мога да кажа, само. Да, и сега аз се чудя само с какъв текстчър пак да играем. Според мен няма много голямо значение, тъй че ще игра с... Хубавото е, че има табелки за Hell и Feed. Мисля. Чакайте да видим къде беше сървайва. Ето там. Съжалявам, ако чуете клавиатурата. Виждате, че тук изпълнва с диамантени айтеми, което е брутално. Всички играчи с закупени айтеми от преди една седмица сте си получили еди после. Може да го прочета. Грифът е строго забранен. Наказва се с бан. Това много не ме интересува мене. Не ме интересува къде мога да чупя. Да троша блокове. И да, аз наистина ще... Вижте колко много текстчър пакове имам. Но аз реших да играя с нормалния, защото той по принцип е... с него по принцип лагва малко по-малко. Между другото, Survival е направен на много странно място, защото тук мисля, че трябва да се плува до някъде. Тъпото е, че пише вместо Diamond X такива глупости. Вместо пишете имената на айтемите, пише ToLegit. Ей, тук не може да чупиш, бе. Той е гати тъпащината. Аз имам някакъв такъв неработещ сървър, който не го ползвам. И той е доста тъпичък. И забравих си мисълта, чакайте да се сетя. Тук вече може да се копаем. На това островче ще си направим. Ще се опитам поне тук да се направя къщата. И в моя сървър там обикновено 5-4 блока слагам резиденция. Да проверим. И също така, както искам да ви кажа, че съм си инсталирал Optifine и с него мога, вижте, просто мога да си настроя. Просто мога да си настроявам много други видео settings, примерно animations. Аз съм си ги сложил всички да са на on, обаче опа, ще бъда. Ето тук ще. Тъпото е, че сега не мога да намеря дървета, което е
И секунда само вида. Има 0 пари. Това ми е рекорд. Добре, това е първата пещера, която я намирам. Ще се опитам да оцелея. Тези айтеми тук, които са ми, те са enchantнати. Мисля, че са смайт 2 меча и другото е ефективност еди кваси. Това е много странно, да. Защо тук няма дървета, които да се изсекат? Или просто админа го е направил нарочно, за да не тролне. Обаче аз няма да се дам толкова късно. Вие какво смислите, че се дам? Опа, това е скелет, имаме голям проблем. Проблема е решен. Ей, тиквите не мога да ги изчупа. О, да, имаме втори шанс да тръгнем през пустинята, обаче. Скоро ще си правя сервер, защото ще сменям рутера си. Смисъл... Някой ще кажат, че не зависи от рутера, такива глупости. То всъщност е точно обратно. Точно от рутера зависи. Това, че дали можеш да правиш сервер. Както и да няма сега да ви го обяснявам, защото сега снимам и просто да не отклонявам темата от разговора. То пък е един разговор. Сега трябва да търсим поленце, където да може да копаем. Проверяваме навсякъде. Отмина, ако ми падне, ще го отрепя. Така. Тук за миг ми се стори, че не мога. Че мога да чупя. Ето. Както виждате, админа е гадняр. И сложва резиденция навсякъде, освен в тази пустиня, която е просто... И не знам, мисля, че... за малко мисля, че парите ти се дават като убиваш чудовища и само да погледне на нещо. Доста. Да. Горе-долу. Иска да погледна колко време снимам и мисля, че трябва да спирам клипа за сега. Чакайте, че сега хубаво, че снимам само Майнкрафт, защото иначе ако снимах целия екран, направо щяхте да видите колко колко реклами ми излизат. И да, за съжаление това беше клипът. Очаквайте следващия епизод, който ще го заснимам след като се публикува този епизод. И това беше всичко от мен. Абонирайте се, дайте лайк и до скоро!